Синдикалният регионален съюз на подкрепа в Хасково застава зад хилядите хора от областта, които работят в енергийния комплекс Марица Изток. Така нареченият план за възстановяване и устойчивост и така наречените териториални планове за справедлив преход, не знам колко ще бъдат справедливи. И колко ще бъдат така в помощ на енергетиците и на миньорите, защото вие всички знаете много добре, че те бяха приети в 12 без една минута на 29 септември и на 30 бяха внесени в Брюкс. Тия хора от 3 години питат аджеба какво ще има там и какво ще се случи. Утре вечер членове на организацията ще отидат на автомагистрала Тракия, където от 12 дни има блокада. Ето това е септември 2021 година. Подписката, която господата сега министър на финансите Асен Василев и бившия премиер Кирил Петков направиха в Раднево, в кметството за защита на енергийния комплекс Марица Изток и ТЕЦ Марица Изток 2. Дойдаха, на снимката се вижда, като селски кметове се разписаха, това беше в Раднево, септември 21 година и излагах. От тогава насетне до днеска продължавам да лъжа. Според синдикалистите, енергетиката е последният стълб на държавата, който все още не е разрушен. Но под диктовката на Американското посолство ще бъде унищожен. Защо една малка България трябва да плаща вредни емисии, а Русия, Америка и Китай не? Утре протести пред кметството и областната управа няма да има, за да не се политизира недоволството.